че няма нищо лъжа, всичко е истина. И здравейте на всички, аз съм Елементи. Днес отново играем Евротрък Симулатор 2 в България. Ще караме от София до някакъв град в Турция. Пренасяме, аз не знам, защото не вгледах. Така, нека тръгваме. Това е кой епизод на Евротрък? Трети може би, не зная как ще излезем от тук. Май пренасяме 25 тона дървесина до Турция. Чакайте си пуснем радио. Айде, нещо интересно, радио фреш. Оу, фак. Не ми хареса. Айде си ти. Няма нещо интересно, бе. Видин. Василена Серафимова ни гости. Окей, това ще е. И тръгваме към този турски град, който не знам как се казва всъщност. Fuck you. Излях доста въпроси как да си инсталирам играта, всякакви глупости. Казвам за пореден път. Гледайте коментара под клипа, описанието на клипа. Просто гледайте и напитайте, защото наистина много се дразня. Как да си инсталирам играта? Аз съм, даже в миналия клип казах да гледате под клипа описанието, но никой не слуша. Там пише всичко, ако толкова не можете ще ви инсталирам. Наистина, защото не е толкова трудно. Махнах се ограничителя миналия път, ми както да си махна ограничителя и го направих. Не съм най-добрият шофьор, както всички знаят, но се старая. Тай игричката има доста бъгове, поне мапа. Има сигурно поне 10 на мапа на България от различни създатели, но той е бъгъв горе-долу, не от най-добрите, но интересен пак. FPS е ужасен сега в момента, защото съм на два монитора и се натоварва доста компютъра, пък не съм апгрейдвал процесора, само RAM и видеокарта. Какво правим през пътя, докато карам? Ще ви разкажа примерно една история. Чудя се между две. Знаете ли ко? Фък да рус. Фак. Аре ще фъкна да рус тук. Трябва да карам като хората, ама нищо. Така, историята, която... Много писмо, няма го чета. Не ме занимай с писма. Клипа може да се окаже дълъг, защото километри са някъде 600. Не знам колко. 6 часа, значи колко 430 км, окей. Чудя се между две истории. Историята за демона или за запаления циганин. Ще ви разкажа за циганина. Окей, за циганина ще ви разкажа. Случи се през 2005-2004. Живяхме в къща. На тази къща сега има кооперация, в която пак живеем. Вижте самолета горе. Какво се случи точно? Бил съм 5-6 годишен, спомена ми е горе-долу ясен. Знам, че съм досаден и никой не иска да слуша, но ще търпите, щом сте дошли да зяпате. Беше вечер, зимно време, сигурно от, декември, нещо такова. Беше към 6-7 часа, тъкмо се тъмнява, знаете, 5-6 годишните, аз съм бил 5-6 годишен, 99 набор съм, тогава съм бил 5-6 годишен. И си лягам сигурно, 7-8 часа, беше 6-7 часа късно и ние имаме прозорец в спалнята, има прозорец към тераса, нашата тераса, на къщата, самата тераса, на която можеш да гледаш през прозореца, терасата. Бях приготвен за лягане, бях в леглото, естествено нашите бяха в другата стая и бях видял едни обувки, но бяха много изтъркани, някакви селски, галоши, черни галоши, бяха много изтъркани и си викам, те не са на никой, защото тази къща е разделена на няколко. Къща е разделена на нашето семейство, на братя на баща ми и на дядо ми и баба ми, които... Те са 3 къщи в един двор общо взето. Големички. Махнах ограничителя и вървя много засилих, ще ме губят. През прозореца бях видял някакви обувки и си викам, нали, отида да кажа на нашите, съм видял някакви обувки. Те ми казаха някакво... спокойно, това са на Чичо, той си купил сигурно нови обувки. Аз им казвам, нали, че са някакви, не съм ги виждал при него, аз, нали, защото си ходя в двора и виждам всичко.
Не ми повярваха както и да е. След около 2-3 минути се чу някакъв шум на терасата и баща ми излезе да провери какво се случи. Баща ми и чичо ми също излезе и се качиха. Това ми е отраска, защото аз гледам през прозореца, не знам какво става. И какво да заваря там? 2 мангала. Крадат дърва. Ние бяхме на печка за дърва, крадат дърва. Единият успя да прескочи и да избяга, но другия го хванаха. Баща ми и чичо ми. Да. И го завлекли долу на двора. От терасата има стълби отделно. Тя терасата е извън къщата в двора. И го завлекли отдолу на двора отпред. И какво се случва? Какво се случва? Такова, претърсили го целия всичко алба, намерили много дълга отверка, сигурно 50-60 см в джоба му. Представи си, ако беше изкарал да наръга някой направо, не ми се мисли. И какво стана, завихаме в едно отдяло мене и ме сложиха на прозорец, защото имаше и прозорец към задния двор да гледам. И ми казаха, баща ми каза, виж какво се случва сега с кръците и това се прави само с кръците. И какво да направят, се влякаха го чисто гол на снега, то беше зима, декември месец, много студено, чисто гол на снега. И малко е жестоко, но така се прави. Доколкото... Не се прави така, но... Кога се прави? Всъщност, знам, че не струм. Имам предвид не струм в разказите и другите глупости. Съблекли го гол и аз бях ставен в едно отдяло на прозореца да гледам от вътрешна страна някакво 5 годишно лапе гледа как събличат някакъв циган чисто гол. И не знам с каква течност го намазаха, но помня, че го намазаха и тая течност, когато те запалят, не ти остава белези. Годишно не ти остава белези. Не знам каква е течността. Може би е за барбекю, защото имахме барбекю. И го събличат гол и баща му вика, помня, това го помня, защото се чуваше, прозореца беше отворен, аз бях с това, с завивката и баща му вика, ляга долу, топли леда. И той съответно ляга долу и топли леда. И след това му каза, стая горе. Той пак става. Викам, пак ляга. И така сигурно около 10 пъти му го каза. И се чудеха какво правят, видяха някаква течност на барбекюто. В смисъл, беше на барбекюто, едва ли е течност за барбекю, но е някаква, която явно че остава белези. И двамата се спогледаха и решиха да го запалят. Такова намазаха го целия с тази течност. И съответно го запалиха. След няколко секунди горе му викат, лягай долу, топли леда. И той изгасва, след това пак го палят и отново. Супер хуманно е, точно така справи с кръците. И след това, понеже Войчо ми е нещо като полицай, няма да се обяснявам, го извикаха и питаха какво правят с него, нали. Идеята им беше да го завържат за някакво дърво на едно село, близо до едно село и никой няма да го намери, ще се умре там. Но Войчо ми, нали, знае как стоят работи и каза да го предадат на полицията. Съответно, звънаха на полицията. Баща ми звъна на полицията и един човек, то беше късно вече, станало сигурно около 10 часа, 2 часа го измъчваха, станало е около 10 часа, беше станало, аз не спа, нали, защото гледах там екшена, беше много интересно. И гледам някакъв мъж влиза, нали, той има вратата, имаме няколко врати, които се влизаха в тая къща, сега няма къща, както ви казах, и виждам някакъв грамаден образ на вратата, беше почукал и му отвориха, майка му отвори и някакъв полицай, нали, бях много вдъхновен, така въодушевен, как някакъв грамаден полицай влиза в нас, с някакви такива глупости. И майка ми даде показания, баща ми така, и го отведаха, аз нямам цигани. О, фак. Блъскам се да говоря глупости. Общо взе това е историята, надявам се да ви е харесала. Ами, всъщност докато карам, има още 285 км, аз си бърбора тук някакви глупости. Мога да ви разкажа историята за демона, ако ви е интересно. Знам, че вие идвате тук да гледате как карам в България, няма баба, вижте колко е красиво тук. Опс. Окей, ще ви разкажа историята за демона, също тъкмо ще свършим с клипа, като стигна онзи град Кирпин, нещо такова. Историята е следната. Бил съм около 10 годишен, 9-10 годишен, 11 да кажем, нямам много ясен спомен. И с приятели на селото, не е село, то е град, но свика му село аз, защото там са ми бабата и дядото. Поне бяха. Имаме грамадна къща, 3-етажна, даже 4-етажна, защото подземието не го броя. И те са на работа, нали, съответно дядо ми и баба ми. Ние сме на улицата, има 5 комшийчета деца, от които един ми е братовчет, там добри приятели, глупости. Аз, братовчет ми, други, едно момиче, едно момиче. Не сме правили нищо странно, защото сме били лапта.
и да не се лапата, пак няма правим нищо странно. И брат ми, бяхме взели някакви сладкиши, глупости, решихме да отидем на тавана, да се разказваме страшни истории и да ядем, да плюскаме там лапишка работа общо взето. В къщата нямаше никой. Имаме котки и кучета, но те са навън, нали. Да влязахме в къщата, в нашата къща, която е триетажната, заключихме всички врати, за да не влезе някой. Както ви става ясно, няма престъпност в това градче. Принципно много за всеки случай заключихме всички врати и се запътихме към таванските стаи. На тавана има 3 стаи общо, от които 2 са използваеми. Те са били преди стаи на майка ми и на вуйчо ми. Били са техни стаи и ние решихме да влезем в стаята на майка ми, която е поради някаква причина не може да затваря бравата, трябваше да заключва от външната страна или от вътрешната. Знаете, дървените врати. Не може да затваря врата, трябваше да заключва. И влязахме, имахме, даже помня, че имахме, как сказаха, виолетки. Едни виолетки. Вижте пътя какъв е нацепен тук. Имахме едни виолетки, сладки игриски, вафли и други глупости, както сме колко човека, 1-2. Аз, брат ми, който е 19 годишен, едно момче 9-8, което е едно момиче, което е 2000-та и още едно момче, което е 2000-та. Били сме 4-5 човека и вляхме там. И понеже аз влях последния в стаята, реших да заключа. Добре, че заключих, наистина добре, че заключих. И какво се случва? Почнахме да плюскаме там, да си говорим някакви прости. И едното момче, това, което е 9-8, Данко, варненския Данко му викахме, реши да, нали, той беше така наречен, не простака ми, обича шегува да говори прости някакви, още на такава възраст. И той, нали, тогава много бяхме наплашени от кръвната мере, викали сме всякакви призраци, както всички лапата знаете, там палите карта, червисите огледала, всякакви глупости. Лапшка история. И той каза, нали, сега кръвната мере ще дойдеш на изнасилие. Точно това казва, помня го дословно. И някакво се смеем там като баши бузуци. Смеем се като луди и по едно време му викаме да не говори такива глупости, защото бяхме лапта и бяхме всички настряскани. Настряскани, да, нова дума. Браво, Екрис. Всички бяхме оплашени и му викаме да не говори така. И той каза ху, нали. Имаше едни стълби, за да скачиш на тавана има стълби, съответно те са вътре в къщата. Като мезюнет, нещо от сорта. След около 10 на минута той отново каза кръвната мере ще дойде и ще ни изнасили и какво се чува? Чува се някакъв тропот по стълбите и в същия момент, в който чухме тропота, стълбите са на, да кажем, 7-8 метра от стаята, в същия момент, в който се чу тропота, нещо застана от външната страна на вратата и почна да драска и да мърда, да се опита да отваря бравата. Сега ще си кажете, стига си измисля, въображението ви се е развихрило, въобще лапишка работа, няма как да се случи това. Как няма да се случи, смисъл, не само на мене, те могат да потвърдят, даже бях припомнил на братовчет ми, аз бях в него, в тях наскоро и той каза, да, помня, не ми разкай, че съм стреснат още. И нещо почна да драска, драска, смисъл, драска няма как да е животно, защото животните са навънка и да мърда бравата, а пък да мърда бравата и да драска някакво животно е много странно, пък и няма нищо в къщата, нали. Баба ми и дядо бяха на работа, ние сме сами, абсолютно сами заключени. Няма как да лява крадеца нещо. Това се случва в продължение на около реалното време, наистина се стори около много дълго, защото всички бяхме стреснати и естествено бяхме препарирани направо. Замръзваш, като видиш нещо такова замръзваш, нищо не се виждаше, но се чува как драска и мърда бравата. По крип филмите сигурно сте гледали такива неща. И всички сме замръзнали. И сигурно около 1-2 минути това се случва. И ние сигурно сме си мислили, че половин час или нещо от сорта, защото направо не е истина как се случват такива неща. И, фак, правиш травестит. Нещо драска. Така, какво се случи след това? Спря. Ние всички бяхме препарани за още някакви минути, бяхме всички засипани направо. Психиката не е сигурно е направо заминала, защото сме наплашени като мишки. И пробвахме се, нали, той имаше тераса. Пробвахме се да отворим терасата и да излезем през терасата както е на третия етаж, да се метнем в терасата, защото имахме рай глас. Но не стана, нали, беше заключено, нямахме ключ. И какво стана, нали? Отваряме. Мърде, бе! Карам във войс към Скания, както и да е. И какво става? Братовчет ми, който е 0-0 набор, решава да отвори вратата, поглежда малко, погледа наляво надясно. Ама с 100 зора. Едва такова оригнах си, кога направя.
И отваря вратата и в същия момент почва да крещи да бяга ни абсолютно същата реакция, крещи ми бягаме и както винаги аз бях последен. Да, последен на най-страшното. Излязахме от къщата и не влизахме там, докато ни дойдоха баба ми и дядо ми, дойдоха пъхти. И казваме им, те казаха, че сме си въображали някакви такива глупости, но това го помня но още го помня като реално. Това общо взето за тази история. Не е нищо специално, но наистина се случи. А случило ми се още един път между другото. Това само че само на мене. Това се случи след 2 години. Бил съм на 12-13 годишни съм бил. Пак в същата къща, само че в тоалетната, колкото и смешно да ви звучи, да бях в тоалетната, хвана ме Зора в Пандашан, точно така в бялата стая, в президентски офис. Ме хвана Зора. Откъде трябва минутка. Както и да бях там и заключих вратата съвсем естествено. Нямаше никой пак вкъщи, пак същата ситуация, бях заключил нищо живо вътре в къщата. И какво се случва по едно време, нали, тъкмо се мих и нещо почна да драска по вратата. На идея си нямате колко се стреснах. Сам си в вас нещо драска по вратата. От тук как се очаква да минете всъщност. Драска по вратата нещо, въобще... И се мъчеше да отвори брадата, пак същото, само че беше за по-кратко време. И аз сигурно стоях около 30 минути в тоалетната. То драска за около 1 минута и мърда брадата. Аз сигурно стоях около 30 минути в тоалетната да се реша да изляза. Там имаше прозорец, който е голям колкото малък монитор, колкото 20-инчов монитор прозорец. Няма как да излезеш от него. Никакъв шанс. И царо, знаеш какво точно го има. Никакъв шанс да излезеш там и накрая се реших, едва излязах и прекия път от тоалетната беше през терасата на първия етаж. Терасата на първия етаж е висока колко да е висока? 2 метра от земята, 3 метра, аз принципно се катера, защото обичам се катера. Се катера по нея такива глупости. Направо се метнах от тази тераса, както естествено ме заболя, защото до сега не съм се мятал там. Така, изведнъж да засиля и метна. Влях през хола, минах се, метнах по-бързо беше отколкото стълбите, пък стълбите са страшни, някакви са далечи. Метнах се от терасата и не влизах, отидах в братовчетни. Той съвсем естествено не беше в тях, както и де. И трябваше да стоя в двора. Бях седнал, имахме една плоча, бях седнал там, чаках 2 часа отвън, защото ми беше базе, съвсем естествено, няма как. Беше ми много базе. И да, това ми се случи, както ви казах, въобще всякакви неща това ми се случвали, никой няма повярвал на какво да се прави. Нещо друго интересно, да, в същата къща, това ми се случи преди 2 години само че. Бил съм на 15. По-скоро на 16 нещо, от на 16-15 годишен. Беше късно вечерта, 3 часа, бях си легнал и ми се допи вода. Трябва да вървя съвсем естествено 20 на метра, защото стаите са доста далече. Къщата е с дървен пот, скърца всичко. И бях чел за вода, нали? По едно време ми се стори, че нещо мина зад мене. Си викам, спи ми се, сънли съм някакви глупости. Българско знаме, вижте бе! Момци, през границата минаваме. Такси, Макси, няма ли тука? Ръжби. Нещо ми се стори, че минава зад мене. И си викам, нали, въображение, защото съм сънлив. Въобразявам се някакви неща. Въобразявам се като жена. Но не беше така, съвсем отидах през хола в кухнята, налях си водичка. Изпих я, оставих водата в чешмата, обръщам се и някаква сянка рязко мина пред мене. За 1 секунда. 1 секунда е доста време, колкото и да ви се струва малко. 1 секунда видях нещо черно да минава покрай мене и да влиза в стената. Направо полудях. Не сте виждали 15-16 годишен да бяга. От страх. Направо фръкнах, като птиче излетях. И си легнах леглото, това общо взето. Какви истории разказвам, аз живея сам преди скоро. Живея сам, да, точно така. В апартамент 200 квадрата близо. 100-150. И е доста страшно, защото пак е мезонет тук. Аз и трябва да се качвам по стълби. Не, че някой го интересува, но е наистина крип, защото коридора ни е много голям, има лампата точно когато слизам за тоалетната, лампата не работи там. Не е сложена, самата не е свързана. Има неоправени стаи, смисъл такива още в ремонт. И не мога да такова. Изгасено е там и няма лампи и трябва да минам през една от тези стаи, че да отивам до тоалетната. И... какво се прави? Голям съм, няма откова се страхувам толкова. Не че вярвам в духове и такива неща, ама в демони може би. Но за бой не се изпреварва.
Това са историките, които исках да ви разкажа. Надявам се да ви са били интересни. Едва ли, всъщност, вие гледате за Евротрък, не за историите ми. Много се дразня, че, пак го казвам, питате постоянно как да си инсталирам играта, как така. Ще ви инсталирам на края на всички, защото много ме дразните. Не можете да видите в това. Описанието на клипа. Описанието. Та, ако искате още клипове на Евротрък, моля да се абонирате, харесате клипа там, да коментирате. И освен това не снимам само на Евротрък, Infestation, всичко. Много съм заребен сега по Infestation. Аре, карай бе! Сомалиец! Кошар нещастен. Заребен съм по... Аре, изпреварвам. Какво стане? Не пуснах мигач, но какво се направи? Terrible Drivers. За да наистина ми помагате с лайкове там и subscribe за развитието на канала ми. Нищо, че сигурно от 300 от 400 ми абоната са Евротрък фенове. Надявам се да ви хареса от този рън между България и Турция. Не съм много добър шофьор, както видяхте, даже се цапнах в началото. Карам с над ограничението. Ох. Айде, отдърпни се, бе. Има патрулки зад вас, момчета. Скъп. Това е още един от клиповете ми на Евротрък. Останаха 24 км и приключваме. Аз карам с 105. Фак. Ей, аз карам и пускам, пак ти грозния честно. Вижте го. Terrible. What the fuck, са тези неща в небето, бе? What the fuck? Това самолети ли трябва да са? What? Това са чайки. Това са някакви птици, сериозно? Трябва да спусна фаровете. Това ако са птици, аз съм пингвин. Не ми викайте пингвин. О, фак, изпреварвам те теме. Гъс нещастен. О, фак, идва кола бързо. Фак. Много баща не. Аз съм добър на игри с дрифт, някакви такива снайпери, глупости. Евротрък не съм добър. Кир Куарели, ето го, в Кир Куарели, в Кир Варели. Идвам в Кир Варели. Кир с Варели, представете ли с Кир във Варели? Та идвам тук за да... Знаете ли ко? Fuck you bitch. Не, аре, съм по-реалистичен. Та... Това бяха историките, надявам се ви харесало. Нищо съм някакъв досаден. Глупости горе. Изпревараме сега. Но то пък това е забранено. Какво си помислих аз? Кир Варели. Аре, Кир Куарели. Кир. Пъци. И те се викат козичките, който не знае. Бах ти грозния град. Така. Личаме на Гаррис Мод, на град от Гаррис Мод, честно. Ей, сега рана ни приключва. Сигурно 22 минути клипа, 23 минути. Аре бе, карай бе! Шумига. Много задръстване, сериозно. Fuck you, bitch. Аз съм най-мощния, бе. Ще може да мина от тук. И аз пробваме. Оп. Като стане зелено тога. Ей, те изкара тир, момчета. Ни реалистично и епично. Трябва да тръгна малко преди тях пък. Фак. Дай. Аз ще ми на първи, бе. Църву. Ей, те и се прави. Спестих се една минута тайм. Окей, тук сега свършва клипа скоро. Надявам се да ви е харесал, наистина се надявам. И за... Няма да се излъжа. И за още интересни клипове се абонирайте, харесайте клипа, коментирайте къде да карам следващия рън, на къде, откъде до къде, защото София беше най-игран за сега. Отлично, охо, много съм добър. Та, надявам се клипа да ви е харесал. За още интересни клипове се абонирайте, както казах, коментирайте и се забавляйте. Това е всичко. Чао, чао!